Уважаеми гости, скъпи учители, драги съученици, днес е тържествен и вълнуващ ден, отгрян от светлината, надеждата и стоплен от мечтите за бъдещето. Ден, в който възпитаниците на средно училище Димчо Дебелянов и 2018 ще се сбогуват със своите учители и училище. Нека посрещнем абитуриентите от ВИПАС 2018 с аплодисменти! Празник са. Госпожа Бистра Павловска, председател на Общински съвет Белене. Господин Милен Дулев, кмет на община Белене. Госпожа Малина Ешекова, заместник кмет на община Белене. Госпожа Мирослава Русанова, заместник кмет на община Белене. Господин Росен Арабаджиев, командир на поделение 28880. Господин Николай Карлев, председател на училищното настоятелство. Госпожа Ваня Карлева, ръководител на Център за обществена подкрепа град Белене. И наши дългогодишни учители и директори. Гости на нашето тържество също са учители и ученици по проект Еразъм от следните държави: Франция, Италия, Португалия и Румъния. Ученици, равнис! Ученици, мирно! За посрещане знамето на училището! Мирно! Поздравителни адреси от полковник Росен Арабаджиев, командир на 55 инженерен полк град Белене. Получени поздравителен адрес също и от госпожа Румяна Богданова, директор на основно училище Васил Левски. Преди 12 години
Прекрачвайки прага на училището, ние сбъднахме една своя мечта. Не осъзнавахме какво ни очаква. Нямахме ни най-малка представа колко много ще се променим и ще израснем. Ето дойде този ден, в който оставяме тези 12 години зад гърба си. Ако се питаме кой е най-важният урок, който сме научили, това е да бъдем хора. А на въпроса какво сме спечелили, с ръка на сърцето можем да отговорим приятелство, бликащо от очите, както на съученици, така и на учители. Дойде време за раздяла, но споменът ще ни връща в класната стая. Скъпи учители и съученици, дойде денят, в който ще чуем за последно училищния звънец. Дойде часът, в който ще се разделим с класната стая и с учителите. Сега ще дадем думата на госпожа Анелия Генова, директор на средно училище Димчо Дебелянов, за приветствие към абитуриентите. Скъпи абитуриенти, през месец май предстои един от най-важните празници във вашия живот – абитуриентският ви бал. Но не забравяйте и матурите, защото те не са по-малко важни. Поздравявам ви с успешното завършване на средно училище Димчо Дебелянов. Пожелавам ви да бъдете все така здрави, усмихнати и щастливи, както сте в този ден. Дерзайте, следвайте мечтите си и никога не се отказвайте от тях. На добър час! Нека приветстваме и дадем думата на кмета на община Белене, господин Милен Дулев. Уважаема госпожо Генова, уважаеми учители, ученици и родители, днес е деня, в който завършва поредния набор на училище Димчо Дебелянов и мога да кажа, че заводът за мечти за тях приключва. И както една поговорка гласи, малки деца, малки проблеми, може да кажем, че малки деца, малки мечти, големи деца, големи проблеми. Да се надяваме, че мечтите са безплатни и вярвам, че учителите вашите са ви научили да мечтаете и да си установявате мечтите, защото от тук насетне вашите мечти вече придобиват стойност. Лек път в живота. Училище. Със себе се разделяме. С усмивка нежна свети пролетта. Дойдохме преди време неуверени, но вече сме пораснали деца. Без нас, навярно, тъжни ще са стаите. Растяхме сред уроци и игри. Удеяхме, споделяхме си тайните и станахме приятели добри. Сега сме тук, облечени тържествено. С мечти, цветя, с радост и тъга. Пред нас блещука лятото божествено и ние ще блещим като слънца. Дано да бъде свето пред очите ни и нека по вода да ни върви. Довиждане, учители, училище, довиждане, приятели добри. Как тъжна е раздялата за нас в този час. Сърцето сякаш плаче с глас. Но мисълта за щастие, успехи и радост я допълва с малко сладост. Вие бяхте с нас така добри и ще ви помним до старини. Благодарим ви за всичко преживяно и ви пожелаваме в живота ви да няма нищо нежелано. Само щастие и радост, плюс купища усмивки, вечна младост. Обичаме ви, не ни забравяйте! А сега ще ви запознаем отблизо с нашия клас и ще връчим медали. Едни от учениците бяха буйни и невъздържани. Други бяха тихи и затворени в себе си. Трети бяха амбициозни. Но всички бяхме чисти и искрени. Александра много често закъсняваше, а понякога дори не се явяваше. Ангел
никога не идва на училище, цялото си време прекарва в своето жилище и в интернет игрите е най-голямото страшилище. Анджела все на София искаше да ходи, някой футболист по скъпи места да я води. Сутрин Васко почнал е скандала. Спокоен е само, когато е натиснал на Мерцедеса педала, за да отиде в някоя католическа катедрала. Вили винаги закъсняваше, а по математика все се справяше. Виктория любовта я въртеше и често за Англия летеше. А пък нашето габче почивките я влечаха. Всеки месец нови дестинации превземаха главата. Дани много спеше, а пък като дойдеше на училище, само белот въртеше. Дебора искаше в Италия да учи, но много-много не й се получи и затова отново при нас дойде мъжките погледи да събере. Елина винаги е в настроение. За събиране все нямаше търпение, но дойде ли моментът, се отмяташе без притеснение. Злати винаги на училище беше, а между часието с Васко на диванчето стоеше. Ивчо, организатор пръв, навсякъде се вреше и на училищния съвет председател беше. Илкай е кротък и спокоен. Ядосаш ли го, става много боен. И той гони в час по философия в коридора. А и на бизнеса много и вървеше, а през свободното си време книги четеше. Кало женските погледи събира и на купона пръв отива. И в радост и в тъга Любчо вървеше с гордо вдигната глава и с усмивка на лице. Марио от малък се на игрището стоеше, за всичко друго него много го мързеше. Виж сега широката му усмивка, явно някой му е вдигнал за забивка. Марти, той шофьора на класа беше и на всеки изпаднал в беда, пръв на помощ се притичва. Мегито всеки ден във фитнеса се събираше, за мечтаното тяло така усърдно тренираше. Миро, Миро викнеше ли в час, всички оставахме в захлас.
Колина на лайфа седеше, клюките много въртеше и отсъствия редеше. През вас Опела въртеше и в училище много му вървеше. Росито тиха на чина седеше и телефона по цял час държеше. А пък Мона е умна и красива, цялото и време в четена биология и химия мина. Станеше ли петък, Симона бързаше за село, в купона да се хвърли смело. И последен, но не по важност, Цеци обичаше мачове да пуска с парите от закуска. Днес нашият съученик Люксо има рожден ден. Целият клас му пожелава много здраве, щастие и хиляди успехи в живота. Това бяха всички ученици от випуск 2018. Уважаеми учители, днес, когато за нас учениците от 12 клас, ще прозвучи последният живота ни училищен звънец. За сетен път ще се изправим на крака във ваша чест. Вие ни научихте да ценим качествата си и да се гордеем с тях, да вярваме в себе си и винаги да преследваме целите си. Бъдещето е пред нас, а в ръцете си държим две оръжия – младостта и вярата. Нека загърбим лошите моменти и нека те останат сянката на доброто и искреното приятелство, което срещнахме тук. Днес за последен път прекрачваме прага на родното училище. Вече сме зрелостници. Завършва общният ни път. Преминахме го, както всички преди нас, и ние като тях имахме училищни тревоги. Сблъсквахме се с проблеми и трудности. Имахме и свои успехи. Малки или големи, те са признания за нашите и вашите усилия, скъпи учители. Може да не бяхме изключителни, може да не ни запомните, но всеки клас има свой характер и особености. Благодарим ви, че се грижихте за нас, че изисквахте от нас, че опитахте да ни подготвите за по-сложните битки. Благодарим ви, че през всички тези години ни научихте да търсим смисъла на думи като знание, приятелство, взаимопомощ. Жертвахте всеотдайност и професионализъм, направихте училището наш дом. Казват, че трябва да помним доброто. Само времето има вас да предава или отнема смисъла на това, което е било. Надяваме се, че всичко, през което преминахме, ни е направило хора. Независимо от това дали и колко искрени сме били едни с други, нека съхраним човешкото в отношенията си. Нека бъдем благодарни, че сме били заедно. Нека с топлина и умиление
се връщаме към всеки жест на загриженост, подкрепа и разбиране, които сме получили от съученици и учители. Преминахме през тежки за нас и важни за нас изпитания, през много радости и силна болка. Загубихме едно прекрасно дете, нашата съученичка Даниела. Тиде, обичаме те и вярваме, че в този важен момент ти си тук и празнуваш с нас. Колкото и да се опитваме да скрием чувствата си, настъпи краят на важен етап от нашия живот. Каквото и да бъде казано, както и да бъде изречено, всеки от нас се вълнува. Днес се разделяме, но и отваряме нова страница и поемаме в нова посока. Пожелаваме си да я изминем с мъдрост и достоинство. Нека успеем да развием способностите, които всеки от нас носи. Нека наученото тук бъде пътеводна звезда за правилната за нас пътека. Благодарим ви, учители! Община Белене дава 300 лева за абитуриентите от град Белене. Борислав Оринков дава 500 за абитуриентите от град Белене. Затворихме учебниците вече. Горчиво сладко животът ни зове. От утре ще се пръснем надалече, но ще сме събрани в едно сърце. В едно сърце, направено от злато. В една усмивка, в учебен час. В една жена, събрала добротата.
Госпожо Мила, ние ще останем с вас. Последният звънец сега как да спреме? Той плаче, бие по-различно от преди. Госпожо, не остана време за всичко ние да ви благодарим. Благодарим ви за прекрасните години и за всеки хубав и скъп учебен час. И с цялата си обич благодарим ви, че вие направихте хора от нас. И ето, тръгваме на нейде под небето, но на всеки от нас с чувства най-прекрасни, с златни букви е гравирано в сърцето името на най-добрата класна. Учителко, последен звън звъни, раздялата на столчетата сяда. За сетен път ние вкупом погледни, вземи букет от обич за награда. Вземи цветята и бъди щастлива и на Мадона с вечността сияй, че в него нашата любов прилива и нашата признателност до край. Госпожо Петрова, благодарим ви за търпението. Вие ни прибрахте под закрилата си и се опитахте да направите от нас зрели, знаещи и отговорни хора. Поставяхте пред нас задачи и изпитания. Някои издържаха проверката ви, други не. Но ни научихте да бъдем хора. Благодарим ви за рамото, на което се облягахме винаги. Вие бяхте нашият фар, който ни напътстваше през всички тези години. Вие не сте просто учител. Вие сте голямо сърце и щедра душа. И ще докажем, че сте ни дали добър пример в живота. Много съм развълнувана. Благодаря ви, скъпи абитуриенти. Пожелавам ви много здраве, много щастие, успех на предстоящите държавни зрелостни изпити. Дерзайте, смело напред и на добър час! Госпожо Карлева, вие ни научихте на много неща. Ние няма да ви забравим. Вие също, защото бяхме последния ви випуск. Целият 12-ти клас оценяваше всичко, което правихте за нас. На този ден класа ви поздравява с любов. Ние всички по-отделно сме различни, но взети заедно сме едно цяло и като едно цяло ви желаем всичко добро в живота. Уважаеми абитуриенти, млади приятели, аз ви имам за най-близките приятели в живота си вече. Бъдете все така лъчезарни, усмихнати, защото месец май е най-прекрасния, най-красивия пролетен месец. Месецът на нежността, месецът, който ни кара всички нас да се завърнем към искрените приятели. Затова не забравяйте своите ученически приятелства, своите учители. Бъдете здрави, бъдете усмихнати, бъдете позитивни. Пожелавам ви да следвате мечтите си и да ги осъществите така, както самите вие желаете. Успешен старт! Ви пожелавам на държавните зрелостни изпити да докажете себе си и любимото училище. Успех ви пожелавам на кандидат студентските изпити. Хубав абитуриентски празник да си направите на вашия бал. Незаменим да бъде той и вечно да го помните. И успехи в живота ви пожелавам. Обичам ви, млади, ние ви обичаме. Разделите ни носят тъга, но бъдещите ни срещи ще събудят спомените, преживени някога заедно.
Прощай.